победа срещу Калиакра с 3-0. Как се стори матча отвътре? Мерси първо за победата. Мисля, че направихме един добър матч и заслужено спечелихме. Можеше и по-изразително, но изтървахме доста положения. Важното е победата, 3 точки, трета поредна победа, продължаваме напред. Много силен матч за теб по всеобщо мнение и хубав гол. Вратата на Калиакра, мислиш, че я повториш това представяне и в дербито с ЦСКА, което идва? Първо треньорът трябва да прецени дали ще играе. Ако ми гласува доверие, ще дам всичко себе си да направя един добър матч и да се поздравим с успех. Понатрупахте ли така самочувствие след трите поредни победи? Все пак доста сериозна криза беше отбора след 0-6 от Лудогорец. Мисля, че този матч така вече го забравяме. След тези 3 поредни победи, така самочувствие вече настроение има в отбора и се надявам така да направим сега. Има прекъсване, има пауза заради национален отбор и да се подготвим максимално добре за матча с ЦСКА. Само преди няколко месеца играхте финал за купата с ЦСКА. Загубихте го. Какво не ви достигна тогава? Така получихме гол в последната минута на първото по време и така малко ни обърка плановете за второто по време. Така Емил Велев тогава ни каза на контратака да изчакаме отбора на ЦСКА, да направят някакви грешки, да ги не го кажем, но не се получи. Това матч е забравен и гледаме напред. В момента ЦСКА е с 8 поредни победи от 8 мача. Знаете ли как да ги спрете? ЦСКА в момента игра така най-добре от всички, но затова са матчовете, винаги има първи път така да направите те грешка. Дано и победим така и за нас ще е по-добре. Постижимо ли е според теб все още целта на отбора да се класира в тройката в края на сезона? Мисля, че да, имаме доста добри футболисти в отбора. Има доста матчове, така че мисля, че този матч така с ЦСКА, ако спечелим нещо този матч и за напред ще не е по-лесно. Благодаря ти, успех! Си.